Бог наш, молитвен пречисти и пренепорочни светия своя Матери, светих равноапостолних, славено-българских просветители. Много време да си мислим за студентски отряд и се радваме, че именно Бургас откликна на тази идея. Надяваме се да зададе тон и да не последва. А какво обучение са преминали гвардейците? Кой ги обучава? Ще има ли допълнително обучение след това? Да, разбира се, това е първата инициатива от многото. Част, между другото, си поговорих с гвардейците, направим впечатление, че част от тях са били част от ученическите отряди, така че имат необходимата подготовка базисна, но и в последните 2 месеца също се готвиха усилено, както разбира се и другите 3 отряда, които ще видите на днешното събитие. Освен строева подготовка, каквато е задължителна, тук трябва да благодарим на учителите, дали по физическо, по история, във всяко училище е различно. Те се грижат за тази подготовка. Разбира се, имаме и събития с национална гвардейска част. Аз лично, когато бях гвардеец, също ме е обучавал сержант Борисов, използвам възможността да му благодаря. Но освен това, се стремим да изграждаме личности чрез различни инициативи, проекти. Гвардейците олицетворяват общочовешките ценности на смелост, сила, морал. И за нас е важно да показваме на по-младите наши съграждани тези добри примери в живота. More.